по пантофи. Здравейте, уважаеми слушатели! Аз съм Мира, започва семейното ни предаване по пантофи. Знаете, че ние тук раздаваме съвети, свързани с семейството. Не защото сме чак толкова компетентни, разбира се, а четем, следим литературата по този въпрос, извличаме някои неща, които считаме за ценни, коментираме и ги предлагаме на вас, а пък вие от своя страна можете да споделяте кое ви харесва, кое не, кое сте приложили на практика, кое можете да потвърдите и кое отхвърляте от всички неща, които ви казваме. В това предаване и в следващото сме се опитали да синтезираме най-важните неща, които един родител не трябва и които трябва да прави. Разбира се, изобщо не претендираме за изчерпателност, но просто полагаме основата на нещо полезно. И така в днешното предаване ще си говорим за това какво не бива да правим с децата си, ако искаме да бъдем добри родители. Първо, не бива да прекаляваме с информацията по темата родителство. Днес не е както преди години, пълно е с литература за възпитанието на децата, статии, сайтове, блогове, книги, форуми, какво ли не. Всичко това обсъжда, предлага, развенчава митове по въпросите за семейството. Понякога това води до объркване вместо да помага. Защото няма тема, буквално нито една, по която да не намерите противоположни становища. Ако в една статия възхваляват определен стил на възпитание, в друга ще го отхвърлят напълно. И всичко, разбира се, между тях. Това обърква родителите и много пъти това им причинява стрес. Те се чудят всъщност добре ли постъпват или не, правилно ли възпитават своите деца или не. С други думи, уважаеми родители, не прекалявайте с четенето на материали по въпроса. Стъпете върху това, което знаете, надграждайте, разбира се, изпробвайте различни неща, но не изпадайте в крайности. Друго нещо, което не бива да правите – да се опитвате да бъдете съвършените родители. И друг път сме говорили по този въпрос. Не е възможно да сте съвършени родители, просто защото не сте съвършени хора. Всеки родител, особено когато чака първото си дете, е силно амбициран той да бъде първият съвършен родител на земята. Няма да стане, затова изобщо не се пробвайте. Освен това, не се фиксирайте върху грешките си. Защото много пъти стремежът към съвършенство води до точно обратните резултати. Постоянна несигурност, постоянно питане дали не сбърках, дали не си травмирах детето, дали направих не както трябва, дали не го увредих по някакъв начин, къде сгреших, къде не сгреших. Някакви безкрайни самоанализи, които са просто излишни. Приемете, че ще сбъркате, както са бъркали вашите родители, както ще бъркат и вашите деца, когато станат родители. Просто се стремете вашите грешки да не са фатални, да продължавате напред и да ги поправите доколкото можете. Трето нещо, което не бива да правите – да издигате детето си на пиедестал. И то наистина да измества абсолютно всичко останало от живота ви. И за това сме говорили в други наши предавания, за това, че децата принцове и принцеси всъщност израстват като нещастни деца, а освен това и родителите им са нещастни. Съвременните родители много залитат в тази крайност, много повече отколкото родителите в предишните поколения, може би отново поради това огромно изобилие от информация и съвети по въпросите на родителството, и изтикват себе си на заден план. Много е важно да оцелите мярката, да не прекрачвате границата. Едновременно да поставяте детето си на неговото място, то наистина да бъде най-важното нещо в фокуса на вашите грижи и в същото време да не го превръщате в култ. Да имате време за себе си, да не забравяте, че детето е при вас 20 на години и след това вашият живот продължава без него, защото то поема по своя самостоятелен път. Не изпразвайте живота си абсолютно от всичко, само за да го напълните с децата си. Това ще направи и вас, и тях нещастни. Какво да кажем за
Дискусии по Радио 316. Вие слушате Радио 316, продуцирано от Световното адвентно радио. Друго нещо, което не бива да правите като родители, това е да пренебрегвате своята половинка. Това е до някъде свързано с предишното нещо, защото много пъти едно дете, поставено в фокуса на семейството, измества отношенията между майка му и баща му. Много е важно да не забравяте, че вие сте се взели, защото се обичате. Били сте съвършено чужди хора, никога не сте се познавали, в един момент орбитите ви са се пресекли, вие сте се почувствали привлечени един към друг и абсолютно доброволно, без никой да ви принуждава и нищо да ви принуждава, сте се врекли във вярност един на друг. С любов сте създали деца, но това не означава, че животът приключва до тук. Не, децата са просто етап във вашия живот. Използвайте ги, за да съзреете допълнително, да се научите на хубави неща, да усъвършенствате търпението, любовта си, разбирането и всичко останало, но не забравяйте, че освен мама и татко, вие сте съпрузи, любовници и приятели. Друго нещо, което не бива да правите, това е да не поставяте правила и граници. Много от съвременните методи за възпитание като че ли отхвърлят това и много родители, които са се нагълтали с литература по въпроса, се чувстват виновни, когато поставят граници на децата си, съответно налагат санкции, наказания и въвеждат правила. Много често те се притесняват да не повторят модела на родителите си и казват: моите родители бяха авторитарни, аз се чувствах потиснат, израснах потиснат, с комплекси, не искам с моето дете да бъде така. Разбира се, добър мотив, но това е вашето дете, а не сте вие. Не можете да поправите грешките на родителите си върху своето дете. Той е друг човек, уникална личност. Няма как да повтори вашата съдба. Хубаво е да осъзнавате грешките на родителите си и да не ги повтаряте, но не изпадайте в крайности. Вие сте шефа вкъщи, не детето. Вие сте тези, които задавате правилата, следите за тяхното изпълнение и съответно налагате санкции. Само така ще подготвите детето си за живота. Един ден то ще живее точно в такова общество, в което има правила, налагани от друг, и в което има санкции за неспазването на тези правила. Друго нещо, което не бива да правите, е да бъдете нетърпеливи родители. Може би просто светът около нас днес е такъв. Бърза храна, бързи телефони, бърз интернет, всичко става бързо, транспорта е бърз, комуникациите. И ние искаме като че ли децата ни бързо да пораснат, бързо да приемат всички нови неща, всичко да научат, да станат перфектните деца, с които да се гордеем. И много пъти сме нетърпеливи да изчакаме те да озреят и да преминат през всичките етапи на своето съзряване. Пришпорването на съзряването на детската психика може да има пагубни резултати върху тях. Не забравяйте, че всяко дете расте и се развива и съзрява с свое собствено темпо, т.е. не сравнявайте постоянно детето си с другите деца, не искайте от него да бъде като тях, да ги настигне, дори да бъде по-добро от тях. Не бързайте. Просто се наслаждавайте на всеки етап от неговия живот. Някои етапи не са много приятни, вярно е, но включете на дълго търпение тогава. Друго нещо, което не бива да правите, може би последно, е да носите много дини под една мишница. Това е включено в дефиницията за съвършени родители, защото съвършената майка днес, освен че възпитава перфектни деца, тя има и перфектна кариера, тя е перфектен служител, перфектна съпруга, перфектна домакиня и много неща наистина стават под една мишница. А ако търсите съвети как да носите дините под една мишница, да знаете, че сте тръгнали в неправилна посока, по-добре търсете съвети как да прецените коя диня да пуснете. Това е по-добрия вариант, за да съхраните психиката си, психиката на децата си, психиката на всички около себе си, а и своята физика. Не стигайте до бърнаут. Това няма да бъде от полза за никого. Примирете се, че някои дини просто няма да бъдат носени. Не знам дали изчерпахме въпроса за това какво не бива да правим. Това беше твърде обобщено, твърде схематизирано, но дава основа за размисъл. А вие не пропускайте и следващото ни предаване, в което пък ще говорим за това какво трябва да правим като родители. Това беше от мен за днес. До чуване, до следващия път.